така записан. При нея опит беше без да записам. Но разбрах, че трябва да ти закончи. Има и сум, тъй, че мисля, че може да не записам. Не е достатъчен зума. Значи, кой каш, не стигаш повече. Памет си дала ми се сърна за другата. Поправи се, това ли записаш? Това записам, да. Ще го качвам в интернет. Ще го качваш в интернет? Да. Да. Че го държи това нещо и не се получава много трепени. С ръката си те пиеш. Моята хубавичката.